Купете си яки игри, книги, геймърски джаджи от OZON.BG с промокод Габинка с 10% отстъпка, като така ще подкрепите мен и канала ми. Това са част от пловдивските кочовци. Не бягайте, кочовци. Май във влоговете ми снимам повече кочовци, отколкото мен. Искам да ми кажете дали искате да направя цял влог специално за пловдивските кочовци. Защото много обичам котки. А тук в Пловдив има страшно много котенца. Вижте какви са мъненьки и сладенки, как се лижат. Има беличко и черничко, има сивичко. Вижте ги какви са сладури. О, котю? Котю? Виж колко спиричко гледа, изплаши ги. Ой, си отдури. И... Днес сме с Готика отново на центъра. Нашия любим център. Отново ни видяха много хора и се снимаха. Кажи нещо, как си днес? Наяден много. Тежко ме. Тежко ли ти? Не може да излям цяла път със сам. Оле-ле. Ме тежко. Кажи нещо, може ли си? Може. И сега с две девойки си направихме една много приятна разходка на гребната с един страхотен залез. Романтиката е на макс и разбрах, че ви харесват такъв тип клипчета, влогчета да се разкарвам на различни места. Затова реших да правя всеки ден, възможно най-дълги, възможно най-много. И се надявам да има резултат. И дали ще мога да се кача тук? Или ще падна? Добре, правя го за влога. Юху! И да, чувствам се смела, чувствам се на ръба. Тук обаче става много дълбоко. И да, за първи път стигам на това като кейче на гребната. Ако сте ходили на гребната и ви харесва това кейче да се разхождате, да се снимате. Много хора си правят тук абитуриентски снимки и всякакви снимки. Да, коментирайте. Също така с Готика имаме катинар, който сме си го сложили на моста на влюбените, който е малко по-надолу на гребната. Също може да гледате и самия влог, как го слагахме. Това беше един от първите влогове в канала ми и той има същия влог. И се получи доста интересно и забавно и сега се надявам да не се отрепя. Пак. Мишън Сексив. И да, това беше всичко за днес. Бай-бай!